За новия състав на Общинския съвет във Варна и предстоящия нов мандат на кмета Иван Портних. За това ще разговаряме следващите минути от предаването с нашите гости тук в студиото. Бившият кмет на Варна Христо Кирчев и екс-общинския съветник Веселина Савова, която е главен редактор и собственик на специализираното издание Властта.ком, което от години следи изкъсо работата на местната власт в града. Те са вече в студиото и им казвам добро утро. Добро утро. А преди да преминем към така същината на нашия разговор, да кажем, че вчера отбелязахме една паметна дата в най-новата история на България, именно 10 ноември. Така вие двамата като явни демократи, какво означава за вас тази дата 30 години по-късно? Ами, за мен аз смятам, че това беше една от най-важните дати на съвремието за България, тъй като независимо какво се пише в медиите, как бил комунистически преврат на едните срещу другите, никой не отчита, че света се промени и баланса между Съветския съюз тогава, съветската система и развития свят беше в полза на развития свят и се достигна до падане на Берлинската стена. Тогава да се променят режимите комунистическите, така че да отчитаме само, видите ли, това с един телефон станало, Горбачов казал да се махне Тодор Живков, малко звучи така наивно и посредствено. Аз мисля, че България много спечели от тези промени, защото колкото и да има някаква носталгия, най-вече по сигурността на живота на хората, забравихме колко бедно живеехме. Изключително бедно. Аз съм сменил 4 кооперации да вляза в един панел и съм сигурен, че хиляди такива като мене има. Се преживели този момент. Сега в момента единствено трябва да се научиш да работиш, да учиш, да се квалифицираш, за да си успешен. Верно е, че има, нали, пречки от бюрократичен характер, от групировки и така нататък. И това се изглади полека-лека. Живота в България се по-добрява. Това, което аз искам да кажа е, че всъщност съм щастлива, че съм участвала в тези процеси. Казва текстът Общински съветник, аз съм била 3 мандата съветник, но в началото на демокрацията. И трябва да ви кажа, че по това време ние наистина се чувствахме много свободни. Например, аз можех да вляза на сесия на Общинския съвет, подготвена по дадена тема и в момента да променя мнение с аргументи. Сесията да гласува по друг начин. Към настоящия момент това е невъзможно. Тоест тази носталгия, която имам, е носталгия към демократичния процес, който в някакъв момент леко се промени и изроди. Но аз искам да подкрепя тук господин Кирчев, че на нещата трябва да гледаме с оптимизъм. Ако нещо ние на времето не сме могли да направим, младите хора сега съм убедена, че могат да направят. Младите хора, които са бъдещето в крайна сметка. Днес е първото заседание на новоизбрания Общински съвет във Варна, както вече разбрахме, който ще бъде изключително цветен, без така ясно изразено мнозинство. Господин Кирчев, може би към вас е първият ми въпрос по тази тема. Може ли един кмет да управлява без политическата подкрепа на Общинския съвет? Много трудно ще бъде. Въпреки, че независимо, че Общинския съвет е така с много големи правомощия, най-вече върху собствеността, тъй като той е всъщност собственик на собствеността на общината. Но пък решенията, които се вземат от Общинския съвет, трябва да бъдат препотвърдени в заповед от кмета. Така че те са си взаимно необходими и аз мисля, че във времето, каквито и противоречия да имате, така или не, че се изглажат, защото има една дума за интереса, кое клати. Нали? В края на краища интересите в момента в и администрацията, и съвета са огромни. Не е както каза нали, Веселина, че на времето решавахме всичко по идеализъм. Бяха бедни, гладни години, искахме да вървим напред. Сега има и пари вече, има и групировки, има интереси. И Общинския съвет, без да го обиждам, отлично се знае, че са накупени. Те не представляват себе си, представляват някакви интереси. Не искам да ги обидя, но това е истината. Така че, мисля, че господин Портних няма да има някакви проблеми с Общинския съвет. Виждам, че сесиите съвсем не са по няколко часа. Матч е уреден предварително, като в нашата група по футбол. И се знае как ще завърши. По-скоро проблема е, че
тези интереси страшно много избояват и от тук се явяват големите спорове. Но мисля, че няма да има пречки с Общинския съвет. Госпожо Сова. Казвате цветно мнозинство. Аз мисля, че не е много цветно, защото просто някои от организациите, защото някои от тях дори не са партии, които са влезли в съвета, са си с директно корпоративен глас. Тоест, визирате ли някого? Ами да, сега мога да ви кажа даже как според мен днеска ще се структурира мнозинството за избора на господин Балабанов. Моето мнение е, че това ще бъде новия стар председател на Общинския съвет. Значи ГЕРБ имат 18 души, прибавяме двамата на СДС, защото СДС без ГЕРБ вече не може да съществува. ВМРО, защото са в правителството заедно. И тук е новата структура, странна за мен. Това е така наречената партия Александър Стамболийски. Земеделския съюз. Земеделския съюз, да. Казвам така наречен, защото никой не е чувал за него в публичното пространство. Аз съм сигурна даже, че тези четирима съветника, ако ги разпитаме малко за Стамболийски, няма да могат да кажат нищо. Нали? Те може да са, например, почитатели на Стамболов, някои от тях. Така че... Добре, как нали? Така стана, че получиха толкова висок резултат? Това е за мен обяснението, простичкото, че тук вота си е напълно разпределен. Нещо повече, Христо Атанасов стана общински съветник, измествайки, защото изпревариха го него с преференции. Той всъщност, жената, която е на първо място, Бисерка, се отказа Сенова, мисля, някаква че беше, Бисерка, да, каза, за да влезе Христо Атанасов, защото просто това е човека, който ще договаря тези четирима души. И тук мнозинството става 26, колкото им трябват. В същото време обаче, това мнозинство трябва да е разширено до над 30 души, за да могат да гласуват големите сделки. Големите сделки задължително включваме ДПС, защото Доган вече има интереси към Варна. Това са още 3 души. Някаква местна коалиция Свобода, която също е някаква, 2 души вкарва. И Воля, Марешки ще се договори 100% също. И става мнозинство от 33 души. Желязно, обаче договорено. Но още днес ще броим и ще видите. Дори може би още 2 гласа предвиждам, но няма да ги споменавам, защото много се колебаят вляво, вдясно, нагоре, надолу. Още едни 2 души. Твърдата опозиция ще бъдат твърда, публично, нали, твърда. Иначе зад кулисно не винаги. Това са БСП с 8 съветника, защото те няма къде да ходят, освен да са опозиция, и то демонстративна опозиция. Възраждане, които в момента имат някакъв подем и за да успеят на парламентарните избори, трябва да защитят тази своя визия, не като Каназирева, нали, в Пловдив, да изчезнат от политическото пространство. И Демократична България с 4 души, по същата причина трябва да са твърда опозиция. Значи имаме 16 души твърда опозиция, 26 души колебливо мнозинство, 33 също колебливо. И казвам колебливо, защото в един момент подаден знак, тези, които в момента подкрепят ГЕРБ, могат да се обърнат и да направят другото мнозинство. Тоест отново заради интереси. Ние сме го преживявали на времето, когато 4 души от нашите, говоря тогава дясното, нали, мнозинство, се обърнаха и направиха лявото мнозинство на господин Йорданов. Така че всичко това е познато. Нищо шарено няма, нищо непредсказуемо няма. За мен големия въпрос тук е, когато всичко това се структурира и се разпредели, дали тези хора ще запазят нещото, което всъщност създаваше на предния мандат визията за демократичност. И това е правилника на Общинския съвет. Значи Варна има най-демократичния правилник в държавата. Няма такова нещо, като което е при нас. И това беше издействано с 70 000-ните протести по времето на Кирил Йорданов. След това правилника позволява на гражданите по всяка точка от дневния ред, ако някой иска да каже нещо, да може да го каже. В държавата няма такова нещо. Ако много ги е страх, ще сменят правилника. Ако много ги е страх, няма да допуснат последна точка, която в момента е дискусия с гражданите. Тоест, правилника за мен ще бъде лакмуса, дали този общински съвет е по-демократичен от предходния. А той, че ще е договорен, то е сигурно, нали? Там въобще нямаме никаква дилема. Това е, което исках да... Господин Кирчев, да чуя така вашето мнение за мнозинството. Отмина времето на политическите партии. Днеска политическите партии по-скоро служат за табела за участие.
Точно. Всички участници са под някакво име. Даже госпожа Савова тук демонстрира как се явяват някакви нови формации. Трябва да имаш табела да се регистрирам, да влезеш в съвета. Моето дълбоко убеждение е, че там няма един човек, който да не участва по разни поводи в мнозинството. Всички до един са влезли да защитават някакви интереси. Къде на гражданите много малко, къде... А те трябва да са основните, да кажем. Това свърши това време. И къде корпоративни, къде фирмени, къде лични. Но никой... Например, аз на времето съм участвал в избори с няколко хия са ме избирали, с 5 плаката и половина. Сега да станеш един съветник с 10 хия трябва да пръснеш, за да те изберат. Дали купени гласове, дали реклама да си правиш, дали да пътуваш, нали... Това е друг въпрос, но да забравим тая работа, че в Общинския съвет, видите ли, какви формации тук по име ги има. Ние бяхме свидетели какво значи формациите, колкото да влезеш в съвета. Едно е права госпожа Савова, че ще има хора, знам, че например господин Костадинов е много амбициозен, неговата цел е да влезе в парламента със своята формация. Там съм сигурен, че до известна степен той ще е наистина опозиция, за да може да говори ярко. Тъй като целта му е парламента. Той се е прицелил към по-висше. Той си ще следва тази линия, която казвате. Да. Аз мисля, че БСП ще следва тази линия, защото БСП, няма къде да ходят. БСП, моите уважения към тях е, моето лично мнение е, че те приключиха като партия. Те са една чисто корпоративна формация, която използва старата табела, с старите си тези, нали, симпатизанти. Много които... сътресения, там искания за оставки. Да, аз имам реплика към него. Не съм съвсем съгласна за БСП. Значи БСП в момента, за да се справи с Гуцанов, прави Евала на Нинова. Такова нещо, 30 години никой не е можел да се справи с Борислав Гуцанов. Значи той като Янко Станев беше вечния, единия винаги с управлението, без значение какво е то, а другия винаги ту в управлението, ту в опозиция, но са строго ясни параметри. Още докато влязат и всичко разпределят. И Корнелия Нинова се справи с Борислав Гуцанов. Така че трябва да им признаваме от време на време нещата, които успяват да направят. Изглежда не е съгласен господин Кирчев. Хора, които наистина уважавам много в БСП, тъй като аз съм по душа демократ и мисля, че госпожа Савова беше свидетел. Тя съм казал в нашия съвет, аз не съм се месил да ги командвам, събирахме се, вземахме решение. Да, спорихме преди това какво да бъде, как да бъде. Но аз съм твърдо убеден демократ и знам, че съм такъв. Нали? Не обичам диктатури и мразя всеки диктатор, независимо с къс цвят ми се явява. Защото аз съм се изпадал от син диктатор най-много. Нали? Така че мисълта ми е, че защо казвам, че БСП приключи? Те бяха на времето един идеологически носител, нали, в който казваха всички партии тръгнаха от БКП. Нали, те продължиха, след като забогатяха една част от тях, тъй като материалните блага на държавата основно отидаха в БКП, БСП. Стана едно огромно разделение. Има едни много скромни хора, които все още така по инерция вярват уж в някаква идея, която тя изчезна. И може би по-възрастните от носталгия гласуват. Но младите, дали са отляво, дали са отдясно, дали са с каквато табела, БСП са си абсолютно една формация, която си гледа интереса. Те всички са такива. Така, затова казвам, че БСП свърши. Бойко дай 43 милиона на Гергов. Нали, като говориш за тия в БСП, които са една от темите ще бъде прословутата тупка, която предстои в Общинския съвет. Моите уважения към господин Гергов, нали, нито му завиждам да е жив и здрав. Какъв социалист е господин Гергов? Точно това казвам. Значи, и това трябва да отчетем тогава на Нинова, защото тя и с Гергов се справи. Не защитава в никакъв случай БСП. Искам да сме наясно. Обаче трябва да сме. Трябва да сме откровени. Общинския съвет искат оставки и на Нинова. Нищо няма да искат, нищо няма да направят. Той са пак общи приказки. По проста причина, че при тях, и тук съм съгласна с Кирчев, нещата са много ясни. Сега ще се разчисти пътя за втория, вече спокоен мандат на Нинова. И предстоят избори, нали, кампании и така нататък. Но да не ги мислим БСП, защото аз мисля, че повече трябва да мислим за управляващите, които
трябва да се вземат някои поуки от това, което е било и което предстои. Защото ако те се затворят за гражданите, т.е. ако им урежат единствените права, които имат. Отново за правилника става въпрос. Значи аз за този правилник ще говоря десетки пъти с надежда да ни посегнат на най-доброто във Варна. Защото, ако са, например, за времето, което говори господин Кирчев, и моето време като съветник, неговото като мет, моето като съветник, трябва да ви кажа, може да сме спорили много, той много добре знаеш като съветник, че бях направо, го побърквах понякога, но в крайна сметка винаги се е чувало какво се казва и се анализира да не би пък нещо тук да е правилно в тази теза. Докато сега си казва, щом го казва, пример в момента тук най-големия враг ще е Костадинов, щом го казва Костадинов, край. А не е така. Например, като бях съветник и председател на комисия по благоустройство, никой не я забравя, че в една от най-големите кризи, кога стана една страхотна ВИК авария, града беше зле, кошмарно, човека, който най-много помогна, Бог да го прости, Георги Ташков от БСП, но той беше капацитет, да, който трябваше да се чуе какво казва като специалист и така нататък. Значи трябва да има някаква чуваемост на специалисти, да, без значение какъв е цвета. И това беше хубавото на нашето време. Че не се деляхме се на леви десни. Без значение цвета, но в крайна сметка, когато гражданите са... специалиста говори, някак си умеехме да го чуем. Защото в крайна сметка аз какво разбирах на тези години тогава от някои неща. Обаче Георги Ташков ги поднася експертно и дава решение. И да не сме луди да не го чуем. Ние се така задълбахме много за работата на Общинския съвет. Еми то това е темата. Това е темата в крайна сметка. Искам да кажа моето мнение. Аз уважавам направеното от господин Портних и гласувах за него. Аз го казах и по радиото, тъй като все пак аз съм твърдо проатлантически настроен и проевропейски. Не споделям виждането на господин Костадинов, въпреки че така се срещам и говорим си, но не мога да застана на неговите позиции на уж някакъв национализъм, който е евроазийски. Но на мисълта ми е, че в града наистина да махнем тези личните проблеми. Много остър проблем стана с това презастрояване. Аз не знам инфраструктурата до кога ще издържи. Варна е едно от водещите места, между другото страната по... Ами то няма вече, няма дупчица в града да не е презастроена. Насякъде станаха едни бетонни кули, грозни. То даже нямат естетика, да кажем. Нали? Което моите почитания обогатява строителите да са живи и здрави, да богатеят. Инфраструктурата доколко ще издържи. Наистина трябва да се погледне на страничните улички. Добре, хубаво се направи булевард. Много неща се направиха. Моите искрени уважения. Но страничните улички са като бомбардиране. А те до голяма степен, аз живея на така уличка, поеха трафика извън булеварда. Значи ние станахме сега, аз там, където живее Петко Момчулов, една смотана малка уличка, е цялата в дупки, там минава всеки трафик паралелно на булеварда. И не може да се разминиш. Тя първо е тясна, както и да е. Но да не даваме лични примери. Това е много важно. И второ, общественият ред, според мен, в града е тотално занемарен. Значи, според мен институциите, които отговарят за обществения ред, не визирам само полицията, защото той не е само продукт на полицията, трябва според мен да обърнат внимание, защото ние постоянно говорим за намаляване на раждаемостта, намаляване на населението, пък годишно се избиваме. Американците за 10 години по войните са дали 4000 убити, ние годишно по 1000 даваме. Между другото, искам само да допълня господин Кирчев, че трябва да се признава това, което е направено, освен критиките. Да. Значи аз не знам как забравиха хората, какво представляваше центъра на Варна по времето на Йорданов. И какво е сега? Тези неща трябва да се отчитат. Не може постоянно, понеже еди кой си да плюем безкрайно. Но в същото време, когато се каже нещо, да не се приема, че критиката винаги е нещо лошо. Защото в крайна сметка... Тя може да бъде тя бъде, разбира се, даже тъс градивна тая дума ми е много такава, но ако се чуват различни мнения и просто някой седне и ги обобщи, ще види къде са големите проблеми. Големите проблеми в различните правила за различните хора. А, това е
Значи това нещо трябва да бъде решено. Ако са различни правилата за него, защото е той, и за мене, защото съм аз, това се вече създава проблема, който се мултиплицира много. Така че новото старо управление трябва да се направи изводи от някои неща, подкрепяйки други, които е започнало да прави, и най-важното да не се страхува от гражданите. Защото гражданите всъщност са тези, които им казват, с по-смелите имам предвид, които им казват това, което никой друг там в малкото обкръжение не го казва. Защото все пак те гражданите са в самия проблемето, както казвате. Дали живеят на тази улица, която е зле, или имат някакъв проблем. И когато чуеш гражданите, а не непременно така наречената опозиция в съвета, защото и опозицията избира кой сигнал да вкара. Например, Христо Атанасов ми е много интересна персона. Той играе уж опозиция вътре. Има минали мандати едни от най-добрите зададени въпроси към кмета. Уж остри, уж това, уж онова. Но всъщност за мен... Казвате уж. Значи... Да, казвам уж. Защото просто си изгражда усещането за опозиционност и те се съобразяват само и само, нали, да спре това или онова. Той никога няма да излезе така ясно, аз съм с теб да подкрепя. Публично. Той ще каже, аз се съобразявам, който ми каза там от Александър Стамбулийски членовете. Дето, ако тръгнем да ги издирваме, не можем ги намерим. Да, господин Кирчев, само да чуем и вашето мнение за новия председател, очаквания. Тодор Балабанов ли ще бъде, от ГЕРБ ли ще бъде? Чухме вашето мнение. Аз не съм толкова дълбоко в задколишните игри на Общинския съвет, тъй като госпожа Савова, тя е стриктно следи този процес, който става. В край на краища, като така спечелила изборите в формация ГЕРБ, предполагам, че ако е доволна от господин Балабанов, от работата, тъй като те ще го предложат, нали? Те ще формират мнозинството, той ще се остане. Ако не е одобрен от Варненската организация, от най-вече Софийската комисия, защото ние малко се обръщаме към времето на Живков, така каквото каже големия началник, и то това не е от сега. То почна някъде от 96-97 година, нали? Но в момента се засили много. Та, виждам как има една оплаха в тези, които участват в властта, какво ще кажат големите началници. Значи аз мисля, не знам какво е мнението на гражданите, аз съм доста така непокорен като човек. Не обичам да ме командват. Тоест губи ли се по този начин свободата в действията? Ами губи се свободата. Аз държа много на свободата. Аз съм ненавиждал комунизма основно заради липса на тая свобода. Ще ми се яви някакъв с претенции, че бил син, червен, пимбян, и ще почне да ми налага личното си мнение. От ден накъде аз отговарям пред града, пред гражданите. Хубав, лош, харесват, но не ме харесват. Винаги съм бил между тях по улицата, да ми кажат, да ме критикуват, да предложат. От ден накъде ще ми дигат телефон от София на мен, ще запазят тяхните интереси, пък аз ще, за да ме харесват, да ме държат ен мандата, нали? Накрая да се наложи да ме изгонят гражданите, по-хубаво да ме изгонят софиянци, нали? Поне се вижда кой е виновен. Така че аз апелирам към моите съграждани, участници, нека да бъдат мъже. Защото аз гледам напоследък, няма мъже. Има това е голям проблем във всякакъв план. Ами, и чисто физически дори. Вече влязахме така в друга. Не, става дума. Не говоря от физиологична гледна точка по характер. Защото само да си гледаме личните интереси, каква файда аз ще живея в някакъв замък на улица Петко Момчилов, като цялата е в дупки и няма къде да спра. В края на краища живота аз знам един пример в Холандия. Едно уредено общество, където няма ластящи хора, но има едно спокойствие. Всеки така мисли за държавата, да посъди цвеченци, да я пази, да я съгрижи за нея. Докато ние гледаме само себе си, как да се уредим, какво да направим... Не да обобщаваш. Винаги обобщаваш. Не да обобщаваш. Така съм си с моите косури, нали? Но става дума, че моя призив е към управата, защото не искам да критикувам господин Йорданов или господин Портних и там победителите на изборите, но това само да се съобразяват с София и накрая така варненци да страдат, не им давам този съвет, защото те са си егоисти в София. Аз не искам да деля държавата на софиянци и провинция и така нататък, но не съм видял нищо хубаво от София. Това мога го кажа. Те си искат своето. Като взеха златните пясти, стана ли по-хубаво?
Не. Хората могат да си направят изводи. Да, могат да си направят. Така че нека да си пазим интересите, тук живеем, да си кажем думата, да се станем твърдо и да си гледаме града. Аз знам, че Варна не е отделна, нали, провинция в малка България, но ето виждам, че има хора по места, държат за себе си, устояват своето и се съобразяват с тях. Когато покажеш характер, ще изведеш бой, но се и съобразят с тебе. Да. Тук съм напълно съгласна. Финалните ми думи са, че господин Балабанов е определен за председател на Общинския съвет още с подреждането на листата. Така че тук няма никакъв спор. Дали щеше да бъде господин Балабанов, зависеше единствено от изборите. В момента ГЕРБ спечели изборите, значи това е председател на Общинския съвет. Тоест всичко, което ние в момента говорим, е апел към него, към господин Балабанов, къде да гледам, за да апелирам. Господин Балабанов, като нов председател на Общинския съвет, моля ви, запазете стария правилник. Аз ви благодаря изключително много за този разговор. Да пожелаем наистина успех на новия Общински съвет. Най-важното нещо в работата си да се ръководи от интереса на гражданите и най-вече да работи за тяхното благоденствие. Както ще се закълна днес.